Намекава на дупето. Чакай, Мислимо от тъшаците. Давай. Давай. Силата на Зирталис. Абе, ще са толкова малко кличеци, бе. Нали паднах няколко пъти? Първо от твоята къща. Аз не виждам. Когато носиш императора на ръце. Това беше Буквално. Чакай, спри се. Не си седна. Ти ми сякно да конче не седна. Абе, императора. Слушам. Дарък все още се оплаква за моста, че не е построен. Ще му го направя. Майко, давай напред, приятелю. Давай! Чакай да изваря къмшика, чакай. Давай напред, давай! Давай напред! Yes, Дани? Трябва да отиваме някой бомбира, съм го направим това. Давай напред! Карай, бе, мангал, карай! Трябва да отиваме в бомбира да каме. Качивай и само ти кажа, давай да пред. Ще му направя моста и сега. Нереални простаци сме. Обърни, бе! Не! Няма плувай! Давай се! Карай, бе! Плувай! По-бързо, бе! Чуй за памука, към памука! Ужас. А ти можеш да плуваш с него, ама да плуваш. Не знам. Мисля, че да. Плувай! Чакай! Плувай! Няма да ви плувай, ти казах! Плувай, бе! Ужас. Мисля, че намерих новата лодка, приятел. Много е бавна. Служи си обувките, ако имаш такива хубави. Ама е безплатна, е. Мамка му. Плувай! Плувай! Значи, Ахиле повишен си от персоналната войска на императора. Нали ще е пловец? Професионалния превоз на императора. Да. Ходи, бе. О! Дали обладня, бе? Чакай, какво? Ходи, бе. Ходи. Така отзаре ще го бия. Не мога. Айде. Ходи, бе. Ходи към шика едва. Ходи, бе. Да, бе, императора, как ще караме да се можеш стига? Аз ще му помогна. Давай, бе, давай! По-бързо! Ай, по-бързо! Опа, толкова добре. И той откачи. Катери! Слезай! Аз за това ли ти плащаме? По-бързо, бе. Ама ти не ми плащаш. Именно. Не мога. Ужас. Човек, някой ще дойде, ще ни види, ще ни чуе, ще си каже.